ми влеза тука, дай чай, гънджата подай, хай. Да влезам тука, пак не мога повече да пея, защото този гънджа ме кара да лудея, хе-хея. Тука смътни хора в махалата, влезам тука, бъде бата-мата, 100% психопата. Чакай лимбата, да бамбата, да бамбата. Чакай, лешки, аз тука малко да те помогна на този ритъм, аз с моите рими да смогна. Моите приятели до мене в моята стая, ей така ми се живее, ей така искам аз чупката от пая. Живота ми да не е тесен кръг по тесен, есен. И на есен пак сме се събрали по дивали, защото 3 месеца сме били разделени на места променени, обременени за пари, само мислиш и броиш. В щатите стоиш, повече ги пържиш. Пилета, екирата знае и си трае. Защо? Защото трябва човек да си бае. Бай бабо за хубост, бубус, глупост, не човечка. Отново казах грешка, не дей да си хилиш нешка. Глей, рек или само рек? А, те са, окей. Аз давам глас от тука до Бургас. Искам да те кажа, че всичко тук за мен е нова власт. Веки ми да това, което казваш, аз не нося никаквито успехи. Не се надявам на успехи в моите уши, защото знам, че там няма нищо, което да ми каже мирвам. Тям, влезам тука пак там. Да, пак влизам аз, флип, трип, пак изпаднал съм в лиричен трип. И какво от това, защото тук в квартала служа аз на генерала. Дами и господа, сега Емил Димитров. И живея, и лудея, и ще пея много, още много ще се смея. Ей, с приятелите си любими, с моите рими, не изговори ми 3 пъти подред. И бежеците застанали пред мен, генерал стихоплет, ми строявам аз, колкото мога ще дам, колкото мога ще мълча. Аз не нося никаквито успехи, не се надявам на успехи в моите уши, защото знам, че там няма нищо, което да ми каже мирвам. Тям, влезам тука пак там. Да, пак влизам аз, флип, трип, пак изпаднал съм в лиричен трип. И какво от това, защото тук в квартала служа аз на генерала. Дами и господа, сега Емил Димитров. И живея, и лудея, и ще пея много, още много ще се смея. Ей, с приятелите си любими, с моите рими, не изговори ми 3 пъти подред. И бежеците застанали пред мен, генерал стихо. Моите приятели до мене в моята стая, ей така ми се живее, ей така искам аз чупката от пая. Живота ми да не е тесен кръг по тесен, есен. И на есен пак сме се събрали по дивали, защото 3 месеца сме били разделени на места променени, обременени за пари, само мислиш и броиш. В щатите стоиш, повече ги пържиш. Пилета, екирата знае и си трае. Защо? Защото трябва човек да си бае. Бай бабо за хубост, бубус, глупост, не човечка. Отново казах грешка, не дей да си хилиш нешка. Глей, рек или само рек? А, те са, окей. Аз давам глас от тука до Бургас. Искам да те кажа, че всичко тук за мен е нова власт. Веки ми да това, което казваш, аз не нося никаквито успехи. Не се надявам на успехи в моите уши, защото знам, че там няма нищо, което да ми каже мирвам. Тям, влезам тука пак там. Да, пак влизам аз, флип, трип, пак изпаднал съм в лиричен трип. И какво от това, защото тук в квартала служа аз на генерала. Дами и господа, сега Емил Димитров. И живея, и лудея, и ще пея много, още много ще се смея. Ей, с приятелите си любими, с моите рими, не изговори ми 3 пъти подред. И бежеците застанали пред мен, генерал стихоплет, ми строям аз, колкото мога ще мълча след това.